И нови искри между политиците в България и Република Северна Македония. В телевизионно интервю вицепремиерът Александър Николовски обяви, че българските депутати искат да диктуват политическите процеси в Скопие, определи като пряка намеса във вътрешните им работи поисканата му от български депутати оставка. Реакция дойде от ДПС. Председателят на парламентарната група Делян Пеевски поиска вицепремиерът и транспортен министър на Северна Македония Александър Николовски да бъде обявен незабавно за персона нон грата. Той допълва, че трябва да има и незабавни мерки в отговор на тези провокации.